Моята да мечта е да го дъхам с теб. Аз момчета, да хайсте бе. Айде у нас тогава, гайс. Не му бия, за да не мога. Добре бе, тигре. Любовник. Момчета тук е много изневери. Me and the boys. Me and the boys. Е, сядвам да ви взимам. Цапов, качвай се в този хав, са ме били. Добре, но... Чакай да... Майко, братска любов отзад ме удари. Маси в реграната в гъдани просто... Идвам, взимам тоя от дясно сега, кой е тоя? Ами аз съм някъде доказвам. Това съм аз. Качвай се, Ронка. Майко! Майко! Някой долу до казиното да ме вземе, защото сме... Аз съм... Това полицията! Шит! Чакай, къде е бошката, момчета? Маркирайте ме да го вземем. Качвай се, шефе! Качвай се бързо, бе! Качвай се, братан! Ай, не бе! Играх с едни приятели и ми казаха, брат, но тиска хиксто, не тискаш хикс, аз също ще ме убиват за пенсията. Брат, току-що звъннах, за да ремув на wanted левела и полицаа ме блъсна! Fucking liar! Брат, защо завиваме на дясно? Браво, бе! Много съм добър, момчета, без книжка съм. Ай, бе, ай, бе! Брат, спука на ня гумата, бе, виж, бе! Спука на доста време, впрочем. Аз се чуя, що не мога завия. Момчета, взимаме това тук, слизайте. О, магът, не го казвай толкова рязко. Не, само Цапов да не е шофьор. Добре, момчета. Гатвай се. Е, гад ти, джипчита, бегаме. Риза. Отбележете къде е Ронката да го спасим. Малко той отзад. Ронката в момента е без звезди. Качвай се, качвай се, няма как без. Ние имаме доста за всички. Идвам. Ти умря, бе. А, полицай. Полицай? A bounty of 7k has been set on you. Мерси, мерси. Момчета, я ме убийте, бе, я ме убийте, аз съм до вас. Е, брат, тя тази полиция излиза от всякъде, бе. Момчета, аз слизам, убийте ме и карайте. Убийте ме, бе, момчета, 7k има тука, бе. Ам така. Кой умри? Брат, полицията ме сгази, е гати държавата. Лестър, дигни, бе, дигни, ако си човек, дигни, бе. Майко, то пак вече не предлага услуги да ремува левели, е гад и фейк хакера. Ако си мъж, дигни, бе. Ако си мъж, дигни, бе. Аз да чакам пред Софи. Заде стикер Comedy Club Sofia, бе. Ти бе карал. Точно, точно. И да си направим по едно татушче, че да влизаме с намаление. Брат, то това не ще я завивам. Момчета, слизайте да се мре вече. Е гад ти държавата. Да, умирайте, аз чакам тук. Сега трябва да се прибирам пеша. Брат, това си го мисля всяка вечер. Кръжба колкото може и това е. Си като някакъв от тия BTS, брат. Майко, топа кръст между веждите си е направил. Виждат мен. Не. Един човек остана на този свят. Аз вярвам в Господи в лесбийките. Аз съм християн. Ваш ще къща ли да ходя? Да. Случайно ще живеете на едно и също място. Ето ние изглеждаме като кошарега. Момчета, харабия сте, братя. Не, аз те писам. Ники просто каже, здрасти, Софа, искаш ли да правим неща? Аз това не съм го чул. Ники, що не каза? Аре надолу, бе, брат. О, момчета, ай правим хайста, че да правим нещо смислено с живота си. Чао. Овеля, чао, овеля, чао.